И здравейте, хора! Защо? Се чудите, защо ме нямаше 4 дена? Просто ние с баба бяхме отишли на хотел и дядо отишли на хотел, защото остава точно няколко дена и на седмица ли остават до почването на училището. Там бяхме в един хотел в Кметовци на име Фенерите. Да, и днеска ще играем на такова. Ще играеме на Subway Surf, една доста стара игричка, която съм играл много като малък и съм Holy Boss, просто на нея. Така че да. С новата ми писалка да видим колко съм добър. Но да не ми е лошо. О, майко. Виждате, рекорда ми е големичък. Така че не вярвам да го мина. Уф, F. Здрасти, F. О, Фил. Кой се казва Фил? Ако някой се казва Фил, пожелавам ти 10 ден. Да, и той тича. Аба, чао, сиете. Знаете, просто днеска слушахме Значи бяхме се отбили до Калофер. Да, и там имаше една песен Айбе, чао. Да, и аз се забих в тиквата. В главата. What? Майко, той ще е много близко. Ай, скоро там, където няма стотинките. Тук не се ходи. Ау, майко! Рън! Майко, трябва да бягаме. Защо трябва да бягаме? Значи, днеска изкачих шипка. Ако щете, вярвайте, изкачихме щипка. Изкачихме шипка. Аз си изкачих всъщност самичък. И то като отиде на един човек, всички тръгват. И да, хора, да изкачих шипка. Самичък, баба, дядо ме чакаха горе. Защото аз много исках, ама никой не беше тръгнал и аз и дядо видя хора където тръгват и той взе, че отидоха много хора и си казах, защо па не? И, аз се бях напълно отказал, не е честно. Мисъл, защо? И искам много да отворим една кутия. Ще да взема, да я купа. Няма смисъл, нали ще отворя. Да, значи, ако вие майче го видяхме, може да спечелите от някаква кутия да спечелите нещо като бонусче. Ау. Бай-бай! Да, това служи за двойно. Има едно петорно, примерно. Фил! Искам да успеем да го таковаме. Примерно ще е дълго някъде към 10 минути. Хоп! Майко! Това беше близко. Хора, това беше много близко. Много, ама близко. Аз не спомням да сега химикалката. Бегай. Така. Хоп, хоп. Тя предни салта. Аре. Добре, той не може просто да прави предни салта, просто отказа. Ще направиш ли предни салта? Не. Защо ме да прави? Той си казва, защо ми е да правя предни салта? Ето вижте. Скачаш. И скачаш. И скачаш. И скачаш. Ето е. Не било трудно, а? What the fuck? Така. Опа. И ляво. И горе, и долу, и горе, и долу, и горе, и долу. И да, събрахме Фил. Фил. Сериозно, ако някой се казва Фил, пожелавам ти да даде на Daily Challenge Completed, ще ми даде 1000 точно за към 2-3. За 3 кутии. Жив съм! Виж, тук съм. Ау! Това заболя. Така, плюс Daily Challenge. Ами 1000. Win a prize. Не знам как прайз, ама... Аз не исках това. Да. Мулти... Сериозно, китара. Не, само стои няколко нещата, ама да. Да, хора, сега ще отидем. Ще вземем моя рeward. Така, 3 и вече имаме
Той имаме тая. О, то мога да го взема. Не. Аз събирах за тоя. Вижте, той е мега якия. То. Нали, той е Джейк. О, той се казва Джейк, Трики, Фреш, Спайк, Ютан и Дино. Това е много готино. Вау, сериозно? Вижте ли? Вижте, той стъпва. Вау. Ай, се отказва бас якото. То топковца. Франк. О, Франк. Джарки. Фризи. Кинг. Охо, Кинг. Лъки. Мога да събера за тая. В смисъл, що не? Панкарката. О, нинджата. Нинджата беше... Това ми е любимия герой. Събирам за него, хора. Надявам се да ви хареса поредицата. Събираме за нинджата, за робота. Аз имах робота и то мач имах. Таша. Таша, Коста, бе? Събираме сега за нинджата, хора. Мога да гетна два. Не. Аре, хора, почваме. 6 минути от клипа. Да, 6 минути. Нямам се тази поредица да ви харесва. Аз преди бях. Знаете, хора, ще спра за малко клипа. Ще спра за малко клипа, защото ме извика. Да, хора, почваме. Така. 3, 2, 1. Почваме. О, джетпака. Джетпакинг. Вау, ако... Никога не съм ги събирал всичките, не знам. Разбирам това. Като щапане. 8. Вау. Видите ли, много съм добър. О, това го знаех. И аз чух какво се случи. О, джес. Хванахме тия боксове. Ау. Ох, аз загледах горе. Не е честно. Не искам да го дава окно. Трябва да събереме 200. Не знам защо го включих това. Вау, вижте. Видите ли колко съм? Избирам. Не исках това. Магнич. Hello, магниче. 6000 points в един рън. И аз как го таковах това? Аз както гледам, не съм събрал 6000 или прави 60 000, не знам. Но, виждате горе, съм събрал само 50 000. Хок. Хора, ако ви харесва, поредица на Clash of Clans, лайк. Ау. Много добър. Вижте. Аха. Тук се плача май. Не знам. Да. Опа, изпуснах на монетка. Карай. Опа. Апара-папа. Не бе. Исках да се кача горе. Не знам какъв е шанс да се качиш горе. Мога да направя така, защото... Сериозно. Не видях, че ми се свършва точно това. Моя грешка. Не. Фак. Да, хора. Вижте, бъдичко се минава. Това беше безпокойно. Имах едно, където беше 24. Ако не виждате, това горе. Там пише. Това там, нали... Хикс е 4. Хикс 4, това е... Примерно, сега са 4 метра, минавам на едно. И виждате просто резултат. И дали ще може да сминеме? Хай скоро! Можем ли? Можем ли? Май не можем. Да, хора. Извинете, че изключиха малко. Да. Опа. Не, много бързо да се завърна. Много съм зле. Слушайте. Защо не пускаш това за Фейсбук? Защото мразят. Видях го. Видях какво трябва да натисна. Много съм тъп. Да, хора, мисля това да е поредицата и ако ви харесва, лайк.